Любима книга за животните е поредица от 4 цветни образователни книжки за деца, с които всеки мълчуган ще има възможност да направи първите си стъпки в света на животните. Тук ще намерите десетки забележителни фотографии, съпътствани от кратки обяснения, чрез които децата ще научат наименованията на много нови животни, а също някои от спецификите на техния вид. В книжката ще прочетете за теми като кои са децата на животните, видовете домашни животни, кои от животните живеят в езерото, в гората или в градината, а също и за отделните животни, като например заек, лисица, катерица или вълк. Любима книга за животните е поредица, развиваща вниманието на малките деца, от която те ще усвоят знания за броенето, цветознанието, способността да сравняват и усвояват нови думи, разказването и развиването на своите двигателни умения. С помощта на тези забележителни цветни книжки, всеки родител ще има възможност да развие и укрепи емоционалната връзка със своето дете. При това, докато то учи нови неща и открива невероятно разнообразния и вълнуващ свят на животните.